Музика – маестро Пейо Пеев. Вчера опипах циците. Казвам се Соломон. Обичам да рисувам. И момичетата. Коя е тази красавица? Пред ми, бе! Стана ли? Стана? Когато правиш секс, оная работа се променя. Доволен ли си? Да си ходи ли? Или да танцуваме? Много си красива, като актриса във филм. Какво прави вречето до мен? Махайте се на секундата. Те се отървем от тия. Пратим там, където е мястото. Крити звездите? Спокойно, след мен. След мен. Какво става, бе, момчета? Защо не спите? Стигайте бързо! Макинела! А чудовищата дебнат от всяка сянка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Никой няма да те оставя. Обещавам.